Фестивален и конгресен център, кино. 30 април, понеделник, зала Европа, 20 часа. Врагове, България. От 30 април до 3 май в зала Европа, не любов, Русия, Франция, Белгия, Германия. От 30 април до 3 май в зала Европа, откраднатата принцеса, Украина. 30 април до 3 май в зала Европа, пчеличката Мая, игрите на меда, Германия, Австралия. 1 и 2 май в зала Европа, 18 часа, такси 5, Франция. 1, 2 и 3 май в зала 6 от 18 часа, Златната петорка, премиерен филм на Македония. 1, 2 и 3 май, зала 6 от 20 часа, Мария и Калас, Франция.